Снимай с камерата. Галя. Аз да снимам за. Не. Един цвят. Да. Нашия е малко по-едър. Бенджи, дръпни се, де. Малко по-едричък. Дръпни се, Бенджи. Бенджи. По-едричък от козинката, защото е Моля те, по-така. дръпни се, Да. Бенджи. Моля те, Може, дръпни че се, му е да си бебешката и нарадвам може би на заради тази това. Красота. Красота с красота. Бенджи, ела тука! Бенджи, тука. Томи, ела тука. Ами тук. Дай да дам на Бенджи, за да седне и да... Галя, стига. Едно чисти... Въобще не се съмнявам. Ужас, кадим. Аз там уж не го пускам кадим и с кръглички. Да. Всичко отдолу е. А на нас като ни се забиха от тези